Здравейте хора от YouTube, аз съм Troublemaker и в момента снимаме инфоклип за моя канал. В този канал ще снимам много интересни клипчета, които може да ви харесат, може и да не ви харесат. Може да се абонирате за мен, също да дадете лайк на клипа, един комент дали ви харесва. Ще започна да снимам, мисля, че след 2 дена, един или днес. Този клип ще го кача днес. Естествено, той е 2 минути, забавно ще се качи. И програмата ми, с която снимам, е Trial, така че много няма да снимам геймплеове. Ще снимам нещо като туториали, ревюта и на Minecraft временно. Мисля, че това беше за инфоклипа. Очаквайте клипове и бай-бай!